de novo se uceano. Someone did it. He's a piece of my clip. Въобще съм си измислила фразичка да казвам в началото. Здравейте, приятели. Добре. Здравейте, хора, днес моят приятел Радостин ще запишем видеото, кой е по-вероятно да, ще отговорим на вашите въпроси, които задавахте на Instagram сторито ми преди няколко дена. При това ще ви покажа нашите табелки, Радо, и от друга страна е Ива. Като искам да благодаря на момиче от моя клас, че им помогна да направя тези табелки. Много добра работа. Изглеждат супер прости, обаче между другото доста време от нея. Около 3-4 часа. Кой е по-вероятно да излезне навън и да изкрещи възможно най-силно? Сигурно си има. Тя има такива изглици. Да. Време на време, да. Иска да крещи. Тук е наистина. Кой е по-вероятно да се направи татус? Пак давам Радо, понеже той е казал, че иска да се направи татус. Да, но честно казано, ще е нещо супер малко, смисъл няма да е. Да, знам и тук. Пък все още не съм решен. Ами да, той ти ако се направи, ще е нещо малко. Да, ще е нещо тук или долу на кръка? Кой е по-вероятно да се изложи на публично място? Чакай сега. Първо искам да помислиш, когато отговаряш. Кой е по-вероятно да се изложи? Ти! Не ти! Що? Защо ти се държиш като любов? Не! Не! Радо. Относително. Кой е по-вероятно да направи първата крачка след скарване или спор? Защото тук е много относително. То зависи за кого... Зависи, да, много относително. Обаче през повечето случаи... Поне аз си мисля, че ти си тая. Да. Да, Радо. И аз. Да. Така мисля, съгласен съм. Кой е по-вероятно да вдигне скандал? Пак зависи за кого, обаче... Да, я съм пак ти. По-вероятно. Не знам си. Да. Кой е по-вероятно да забрави годишнина или важен повод на близък приятел? Обичам ги. И ние те обичаме. Еми... Ами, аз си мисля, че... Аз забравям, ама. Да. Кой е по-вероятно да има по-хубава преседата? Еми, който има ген за преса, няма как да го скрием. Точно така. Кой е по-вероятно да изяде нещо от земята? И това сигурно се радости. Защо аз? Аз ми ще си. Да, аз съм по... Сами разказвай как си ял от земята. Аз не съм ял никога от земята. И ти си ял от земята, пица с камъни. Това беше един мой приятел, виж пак не си разбрал. Аз съм ял пица с камъни. Как си ти? Да, аз пак си слагам Радо. Ама, и защото и ти си мисля, че изтърва с нещо земята и си казва, бе, нищо. Това ти си го мислиш, но означаваш така. Кой е по-вероятно да се напие до несвят и да не помни нищо? Тук... Ами, аз ще съм, защото съм се напивал, пък тя не е, но... По принцип не би го направил. Кой е по-вероятно да излъже другия, за да не се скарате и да избегне спор или караница? И тук ще кажа аз. Да излъже? Да, но ще излъжа да избегна спор. В смисъл такъв, ще излъжа с някаква благородна лъжа. Няма да... Коя е тази благородна лъжа? Не, няма да... Няма благородни лъжи. Не. В смисъл да излъже нещо... Аз ще го правя. Не! Ще има втори скандал. Не. Хайде! Кой? Спирам с играта. Хайде ти! Не, тръгваме си. Хайде! Няма. Ми сама ще си играя. Кой е по-вероятно на връщане от почивка да си забрави багажа? Това направо е към теб цитирам. Със сигурност аз. Аз. Забрал съм си доста пъти багажа. Да. Какво беше един като път? Цял всеки път, като ходя някъде забравям поне по едно нещо, както. Да. И един път си беше забрал камерата, раница с лаптоп и две камери. Ужас. Кой е по-вероятно да оцелее сам на самотен остров? Е, това много интересно на живота. Радо ще е. Радо винаги оцелява. Бли, това е като някакво филмче. Еми... Я ще дам Радо... Еми да, ти си по-голям, в който опит в живота и да. Така че там те.
Кой е по-вероятно да скочи с парашют или бънджи? Или от самолет? От самолет. Ами... Аз пак давам тип. Да, макар че ме е много страх от високо. Това е ми един от най-големите страха, обаче бих искал да ме направя точно за да си го преодоля. Да, кой е по-вероятно да ми отговори на съобщението? Я знам Ива, защото в смисъл... Аз съм по-заед. Час, да, т.е. е по-заед в момента. И смятам, че аз отговарям повече, тъй като още ходя на училище, имам повече време там да отговарям. Кой е по-вероятно да закъсне на среща? Между другото, тук пак и двамата. Значи, ние по много неща си приличаме. Като сега и двамата закъснява. Да, много. А като двамата сме заедно, трябва да ходим някъде едно закъснението. Един час. Между другото, да. Къде някъде по един половин час е добре, имаме. Да, но заедно. Един час. Така че, ако ни каните на следващ някъде, тримайте си... Не, кажете ни един час по-рано, да може да е навред. Точно, да. Кой е по-вероятно да се разплача на филм? Това и аз. Да. Аз си плача за... Плачеш? За всичко. Не само на филм. Да, плача си често. Тя се вкарва в филм, когато няма дори филм. Не вярно. Аз плача по-често от радост. Да, сте добре. Забуй се чорап! Кой е по-вероятно да оцелее по-дълго време без да използва интернет? Тук между другото е спорно. Радо, със сигурност. Ти си ясно, че си. И бе зависим от интернет. Е, как ще кажеш така? Така е. Е, не е така, глупости. Просто аз съм по-стар. И на времето, като нямаш интернет, едно време там на Байтош през 73-та, играхме навън. Нямаш интернет. 73-та. Аз съм приятелка с дядо ми. Едно време, аз съм в едно времето, ето играхме на Стражари Апаши, на Ласици. Стражари Апаши през Nokia. Глупости, не го слушайте. Кой е по-вероятно да ревнува повече другия? Еми... Ама ти си ревнива. Да, ама аз просто не си го признаваш. Еми да, точно за това. В смисъл, не че не го признавам, но някакъв път не го показвам това. Аз покажа. Така че... Той много го показва. Защото ако сбарам някой... Кой е по-вероятно да се преде първи в състезание по планка? Междуто ние вчера си говорихме за това. И аз му казах, че аз е по-възможно да издържа, така че Радо би се предал. Кой е по-вероятно да се срамува при запознанство с нови хора? Така, аз също съм срамежлива, но смятам, че той е малко по-срамежлив. Ти си малко по-срамежлив. Mm-hmm. Така смятам. Да. Кой е по-вероятно да участва в състезание по бодибилдинг? Много сте яки и давате ми голяма мотивация. Радваме се. По бодибилдинг, по-означава бодибилдинг, той има... Е, сигурно... Бодибилдинг е културизъм. Аз по културизъм и участва, нито пък ти би участвал. Да. Но добре... може питат главно, нали? Да, цяло състезание. В тази сфера. Ми аз тук си мисля, смисъл... И по-скоро ти, защото да. Аз нямам така, нали? Ти имаш. Да, поне веднъж искам. След време. Кой е по-вероятно да заглежда друго момиче или в случая аз момче? Добре. Какво? Какъв е този въпрос? Еми... Много гаден! Ами то всички момчета са така, бе. Значи той слага се по този знаменател. Ама то момчета... Да, не съм виновен аз. Аз се опитвам да не заглеждам, обаче той на момчета ти ме е вроден. Кой е по-вероятно да пръцне? Напиши да пръдне. Е, много е грубо пръдне на обществено място. Ива! Как Ива? Ти си? Радо е! Как аз никога... Той никога не ме е чувал. Къде знаеш? Никога не съм. Никога не съм. Западни съм те чувал. Ти два пъти. Въпрос от Ивелин Томов. Кой е по-вероятно да удари 100 кафенства? Глупости. Да бъдем реалисти. Не. Да, еми, като си показваш кутиите така. Еми, момчете, и ти си снимал по-разгорен. Не. Кога? По принцип, което и друго момиче да беше, според мен е по-вероятно да удари 100K или там или колко следователи от момче, просто защото е момиче. Хайде на пиците!
на Свети Валентин, колорите не се смятат. Така че... Радко ми подари пица! И не сам. Така, добре хора, това беше този клип. Надявам се клипа да ви е харесал, да ви е бил забавен. Ако така може да те палец нагоре, да се абонирате за канала ми, както и за канала на Беренцето. И да, ще се видим в следващия клип. Peace! Чао!